Добро утро, това са първите за деня новини. Днес е 3 март. България отбелязва 144 години от освобождението си. Официални чествания ще има в цялата страна. Вечерта на площад Народно събрание ще се проведе тържествена заря проверка. И към новините от Украйна, ден 8 от началото на руската инвазия. Тази нощ кметът на Херсон съобщи, че градът вече е изцяло под руски контрол. По улиците патрулират руски военни. Превзета е и сградата на градския съвет. Това е първият по-голям град, преминал под управлението на Москва. Продължават ударите и срещу столицата Киев, както и срещу Харков, Мариупол и други градове. Вчера бяха съобщени противоречиви данни за броя на загиналите от двете страни. А според ООН, бежанците, потърсили спасение от войната в Украйна, вече са над 1 милион души. Тази нощ украинският президент Володимир Зеленски отправи своето поредно обращение към нацията. Ние сме народ, който само за седмица успя да провали плановете на врага. Планове, изготвени с години, лукави, изпълнени с омраза към нашата страна и нашия народ. Въпреки, че те са десетки пъти повече от нас, вече започват да губят смелост. Все повече окупатори се връщат обратно в Русия. Искрено се възхищавам на смелите граждани на Украйна, които не позволяват на техните танкове да преминават, на хората, които блокират пътищата и се изправят очи в очи с врага. Това е опасно, но е много смело. Втори кръг от руско-украинските мирни преговори. Разговорите са планирани за по-късно днес в Брестската област в Беларус. Руската делегация е пристигнала на място още вчера, а украинската ще пристигне днес. И този път е осигурен зелен коридор за придвижване на делегацията от Киев, какъвто беше гарантиран и при разговорите преди дни. В дневния ред на преговорите са включени въпроси, свързани с прекратяването на огъня в Украйна. Първата среща остана без резултат. Тогава украинският президент Володимир Зеленски заяви, че Киев не е удовлетворен от предложенията на Москва. У нас опашки от автомобили се извиха на бензиностанции в София и в други градове на страната с нощи заради опасенията, че цените на бензина ще скочат. На малки бензиностанции в различни точки от страната цената му наближавала 3 лева за литър. Шофьорите чакаха да заредят автомобилите си, притеснени, че още след полунощи и през следващите дни е възможно горивото да поскъпне драстично. С оглед на рязкото повишаване на цените на петрола на световните борси в резултат на войната в Украйна. Според други, военният конфликт ще наруши петролните доставки и това ще доведе до липсата на гориво по бензиностанциите. Енергийният министър Александър Николов съобщи на заседание на ресорната комисия, че към момента няма проблеми с доставките на природен газ за България, но предвид войната в Украйна съществува риск. Премиерът Кирил Петков обяви, че в момента в страната ни се всява паника за горивата без никаква причина. В своя публикация във Фейсбук премиерът подчертава, че гориво има и няма опасност да спре или да свърши. Премиерът допълва, че ще призове Комисията за защита на конкуренцията да провери кой и как спекулира с цените. Петков посочва още, че другата хибридна лъжа е, че сме щели да изпратим войници в Украйна. Поредната фалшива новина, допълва той. Отбелязваме спад в броя на новите случаи на коронавирус през изтеклото денонощие. 2274 са те, като спадът е с 367 на дневна база. Регион 4 вече е в зелената зона. Това са 12% от направените 18771 теста. Пациентите, които се нуждаят от болнично лечение, са 3460, като 447 от тях са в интензивно отделение. Починали са 59 души. Поставени са 2799 ваксини, с което общият брой на хората с завършен вакцинационен цикъл е 2 047 186. Още от света, Грузия официално подава молба за членство в Европейския съюз. Властите в Тбилиси обявиха, че по-късно днес ще внесат документите, необходими за започване на процедура по приемането на общността. От управляващата партия, грузинска мечта Демократична Грузия, обявиха, че решението е взето заради новите политически реалности и сигурността, която принадлежността към Европейския съюз носи. За още новини следете сайта ни bntnews.bg. Следващата емисия по света и у нас е в 8.